Здравейте, приятели! Добре дошли в YouTube канала на Admiral Markets. В това видео ще си говорим за най-старите компании в света. Ще преминем през нови проучвания, които потвърждават, че новостартиращите компании умират много по-рано от компании, създадени в миналото. Нека сега минем през тези нови статистики и нека видим кои са най-старите компании в света. Ако искате да имате достъп до други подобни анимирани видеа за финанси, погледнете нашия YouTube канал Клубът на инвеститора. И преди да започнем, абонирайте се и харесайте видеото, това помага най-много за развитието и така ще можем да помогнем на все повече българи да станат финансово грамотни. Според доскорошни проучвания на световно известната фирма McKinsey, средният живот на една публично търгувана S&P 500 компания през 1958 е бил 61 години. През 2021, според McKinsey, средният живот е само 18 години. И според техни проучвания, до 2027, 75% от сегашните компании, които се търгуват на S&P 500, ще изчезнат. Ще бъдат купени от други по-големи компании или ще фалират, както са фалирали Lehman Brothers и Enron компанията. Има някои компании, които са успяли да удържат на множеството проблеми и кризи през годините, и това са компании като General Electric, Exxon Mobil, Procter & Gamble, Coca-Cola и DuPont. Това са 5 от най-старите и най-установени публични компании. Въпреки през годините това да са били най-големите компании, в днешно време картинката е напълно различна. Сред най-големите компании се нареждат Google, Microsoft, Amazon и лидерът Apple. В книгата Small is Beautiful, малко означава красиво, написан от английският икономист Шумахер през 1973, се обяснява феномена на големите компании. Накратко, теорията му е, че колкото по-голяма става една компания, толкова повече време и енергия отива в това да се менажира компанията. В един момент менажирането на компанията става по-голям приоритет от менажирането на клиентите и по този начин западат и големите компании. Теорията е силно опровергана от факта, че нито една от най-старите компании в света не е голяма корпорация. Това, по което си приличат най-старите компании, е, че са основно фамилни, малки и средни бизнеси, които са успяли да просъществуват стотици и в някой случай хиляди години. Нека разгледаме някои от тези най-стари компании. На първо място е Конго Гуми, основана през 578 година. Това е била най-старата компания в света, но за жалост компанията е затворила врати през 2006. Тоест, тази компания е просъществувала в продължение на над 1400 години. Дейността е строителство и по-специално строителство на традиционни и специализирани будистки храмове. В продължение на 1400 години бизнесът е бил управляван от една и съща фамилия и през 2006 компанията е имала над 100 работника и годишен оборот от около 70 милиона долара. Тоест, това се е водил голям бизнес. Втората най-стара компания в света отново е в Япония и това е Нишияма Онсен Кеокан. Това е хотел, който е построен до горещ извор и през 2011 година е признат за най-старият хотел в света, основан през 705 година. Хотелът е на над 1300 години и се управлява от една и съща фамилия от създаването му. Като цяло в Япония се намират първите топ 5 най-стари компании и като цяло в Япония има най-голямата бройка на компании с над 100 годишна история. Общо над 20 000 компании в Япония са на над 100 години. Тоест, отделно на факта, че в Япония хората живеят най-дълго, това може да се каже и за компаниите им. Следващата компания е Коман Хотела. Това е традиционен японски хотел, наричан Риокан. И хотелът е основан през 707 година, т.е. 2 години след Нишияма хотела. Номер 4 по старост е Хоши Риокан, друг традиционен японски хотел, създаден през 718 година. Управлението на този хотел е било в ръцете на една и съща фамилия и в момента хотела се управлява от 46-то поколение на фамилията. Не знам за вас, но тези неща ме впечатляват изключително много. Пишете долу в коментарите дали бихте посетили някои от тези места.
Петата най-стара компания отново е в Япония, но този път не е хотел. Говорим за Генда Шигуйо, създадена през 771 година, и компанията се занимава с производство на специални хартиени орнаменти, наречени Мизухики, което представляват цветни ленти, подобни на мартеница, които се използват при погребения и сватби. Последната компания, през която ще преминем, не е японска, а е австрийска, и е ресторанта Стив Скелер Сейнт Питър. Той може да бъде намерен в Залцбург, Австрия, и е основан през 803 година в манастира Сейнт Питър Архабей. Ресторанта се слави с гости като Христофор Колумб и Клаус Амадеус Моцарт. За пример, най-старата американска компания е създадена през 1613 година и това е фамилната ферма Shirley Plantation в Чарлз Сити, Вирджиния. Това беше видеото за най-старите компании в света. Абонирайте се, за да не изпускате следващите ни видеа. Благодаря, че гледахте до край. Довиждане за сега и до нови срещи!